Охо, здравейте, фармони, как сте, как е положението, добре дошли в моя канал, аз съм Стас. Както виждате на вашите екрани, продадох Роналдо, за да направя SBC за икона. Но само преди да започнем, ако търсите игри на много ниски цени, можете да поръчате през моя линк в G2A, първи линк в описанието. По този начин ми помагате, за което съм ви много благодарен. Има игри за PlayStation, Xbox, компютър. Постоянно има големи намаления, но винаги преди да поръчате, гледайте дали играта може да се активира в България. След това получавате код, активирате го и цъкате. И другото, което е книгата ми Стани Пронов в 21 ще бъде намалена до 5 март, линк в описанието. И също така, ако ще изкупите нещо от този зон и искате да ви е по-ефтино, можете да използвате кодовете ми за отстъпка, те са два. Единият е Станислав 5, 5% отстъпка на всичко сайта без електроника, другият е Станислав 3, 3% отстъпка на електроника. И преди да видим коя икона ще пакна, тук имаме пакове, айде да ги отворим, 75+. Нищо не очаквам от тези пакове, но да видим. Има ли локаут? Не, скипваме. 75. Добре. Остават 4 пака. Така, така, така. Айде. Да видим. Не. Отново скипваме. Пращаме всичко към клуба. Quicksell. И остават 3 пака. Айде. Отново няма локаут и отново скипваме. Пак към клуба. Два пака и след това икона. Леле! Пак казвам, ще избирам от 3 икони. Но тук също няма локаут. Добре. Айде. Може би тук. Борт поне? Не. Тоест, няма локаут. Но няма и борт. CM81. Айде, плеер пик, 3 икони. Леле, искам просто да мога да играя с икона, т.е. да не е 50 пейс, 60 пейс, това го беше казал и тишката, когато отваряхме пак с икона, но там беше различен пак, защото да, тук е плеер пик. Добре, пак казвам, просто да мога да цъкам с иконата. Окей, айде, отварям, оставям джойстика. Не знам да се радвам ли. Замброта 89, Гвардиола 90, Лампард 88. Яни, един от членовете на канала, ми показа, че е пакнал Кройф 94. Нека да видим колко струват тези играчи. Всъщност прайм замброта е над 840 000 коинс, което е окей, въпреки че това SBC е около 1 200 000. На мен ми излезе под 1 000 000, понеже имах някои от играчите. Но можеше да е много по-зле. Окей, над 840 000 коинс. Гордио е малко над 500 000 коинс. Естествено взимам Prime Zambrota. Така, нека да видим статсовете на тази карта. 5 уик в 4 скил мулс. Доста добре, 89 ускорение, 91 спринт спид. Така, има дрибъл 85, контрол топката 88, реакции 88, пасове 85 и 83, интерсепшънс 88, 91 такали, 90 също така, стамина 90, сила 83, агресия 88, уникален десен бек. Пак казвам, естествено не е перфектно, но можеше да е много по-зле. Айде, тук имаме още един пак. И да, няма локаут. 79. С това ще завърши видеото, надявам се, че ви е харесало. Напишете в коментарите какво мислите и също така, ако сте направили това SBC, коя икона сте пакнали. И пак ви казвам, замброта около 840 000 коинс, SBC излиза около 1 200 000. Така че според мен по-скоро не си заслужава, естествено ако имате късмет да пакнете феномена или Кройф, както Яни го е пакнал. Да, но шанса не е много голям. Тази вечер ще има и стрим около 9, може би малко след 9, така че ако искате да не го изпускате, цъкнете си към банката. Чао, чао!